Здравейте и добре дошли. Аз съм Шонди и ако гледате това видео, значи сте на правилния канал. Така започвахме всяко наше видео преди години, когато такъв канал имаше. Тази вечер обаче няма да е вечер на канала. Ще си поговорим малко откровено с Бея под някои наболели теми, които вие много държите да знаете. Нали така? Абсолютно. Ние в този формат последно сме снимали Бея 2019 и 20 година и 20 всъщност по време на пандемията. Така запознах с Павел Левтеров, той ни дойде на един от подкастите в София Картинг Ринг и като дойде и си остана там някъде в периферията, да, завинаги. Поне до сега. Но много отдавна не сме снимали в този формат и се радвам, защото си направихме готино място. Какво ще кажеш за местенцето? Много ми харесва. Аз винаги съм мечтала такъв мен кейв. Мен кейв ти да си имаш? Да. Мен кейв. Да. Това е жена на място да си иска мен кейв. Беше малко трудно това и това няколко години подред го мисля и го обмислям как да го направя. Стана от първия път. Благодаря на Любо, за което че ми помогна, за да го дигнеме. Но той ще остана моето кътче. В Шондис гараж най-накрая има гараж. Това беше идеята да бъде. Тук седят обикновено колите и като е по-разхладно времето, имаме къде и какво да правим, събираме да гледаме 24-ката, на която ти не присъства. Не ви се обиждам на вас с Цето, защото няма как да ви се обидам. Всъщност това беше местото, на което гледахме 24-ката и снимахме един клип с Христо Цевенкарс и сега ти си втория човек, който е тук. И тази вечер ще си говорим за това, което всъщност искахме да отговорим на хората, защото имаше много често въпроси с задавани, свързани с какво се случва, що спря да снимаш, откъде да започне, аз не знам. Много ще е така от сърцето разговор, няма да бъде както обикновено, няма да ви отговарям на въпроси двойка, дизел или тройка, бензин, брат. М57 да. Или М54. Беата е заснела няколко видеа, няколко серии и типажи видеа. Тя ще се грижи, пак казвам, не само за това, но едно от нещата, които тя ме натиска да правим в момента е да правим такива видеа, които са свързани с прегледи на обяви на коли, сравнение на двигатели, често срещани проблеми при платформи и тя ги прави под формата на шортове и рилчета и в момента ги подготвяме да започнем в новия сезон да ги излъчваме отделно, така че надявам се да ви бъдат интересни за гледане. Те ще се излъчват в Instagram, така че Instagram, TikTok, такива платформи, които поддържат по-късия тип видеа. Надявам се да ви бъдат супер интересни, но освен това ще възобновиме тази хубава практика с епизодите на канала. Преди 2 години спряхме да снимаме, защото работата в сервиза преваля. Тя преваля в такива количества, че не можеш да се справиш, ако не си тук 100%, ако не загърбиш всичко останало, включително съня си, включително живота си личния, включително всички останали неща. И преди 2 години това беше основната причина да спра да снимам. Имахме няколко партньора, всички искаха да продължаваме да го правим, аз обаче не намирах сила да продължавам да натискам в посоката на това, да правиме видеа, да правиме снимки, защото всичко лежеше на мене. Като нямаш такива съмишленици, като нямаш такива съмишленици, които седят зад кадър и като сме само аз и Сашо, и от мен е сценарий, от мен е повечето проценти от боя, той идва снима, той после се бори 2 седмици, 3 да го обработва, после и след него се ходи, ако лъжа, моля те поправиме. Мисля, че ще се съгласи с мене, благодаря. Много работа и много малка гледаемост, която 50-60 хиляди гледания на епизод, честно казвам, въпреки че сме правили по 150 хиляди гледания на епизод и по 200 хиляди имаме гледания на епизод и хората се събират и го чувстват много социално това нещо. За мен е било удоволствие да го правя по този начин, но в един момент просто човек изхабява се. Не исках да бъда отпред, не исках да съм аз главно действащо лице, не исках само на мен. Знаят хората и Митко от Beauty и другите хора, които са ми помагали в различни начинания. Знаят, че аз не държах да бъда отпред и много исках да го оставя това нещо малко назад. Платформата, която се борехме да направим, не тръгна Гараж 24 още 2020-2021. Установихме, че това нещо няма да работи и то не е заради идеята, заради изпълнението. И на много там ми се сгромолиха нещата, фокуса беше основния сервиза и така си го оставих. Честно казано, това беше и основната идея да захвърля видеозаписването и епизодите, които правихме тогава. Аз щях да ти кажа, канала прави 10 години. Да, ти знаеш. Тая година, 2016 започнахме с първи епизод с Кристина и тая година правим 10 години. Така че честит юбилей. Мерси. Тая е много готина.
смятам, че това възраждане на канала сега е доста добра крачка към нещо по-хубаво, но преди да говорим и за канала, нека малко да се върнем към една от най-интересните теми, поне според мен. Кое? Ами, този пост, който беше пуснал във Фейсбук, че продаваш сервиза, и аз също не очаквах, независимо, че ние с теб си комуникирахме, вече от почти година си комуникираме и виждам... Абе, близки сме с Ведони. Да. И виждам пост, че той продава сервиза и си казах какво се случва. Допреди няколко дни ми говореше, че има доволни клиенти, колко е в добро настроение и всичко е наред и изведнъж се пуска този пост. Парадоксът е, че на 13 юли е пуснат поста на рождения ми ден. Всъщност, болен ли си? Или фалира? Не съм нито болен, нито фалирах, за щастие за момента. А защо тогава пускаш сервиза? Защото си на път да се разбега, като започнеш да работиш по 20 часа на ден, това се случва в продължение на 5 години, 6 години вече, ти започваш в един момент да не изнемогваш. За мен се сливаха дни и нощи и нямах никакво спокойствие. Хода, занимавам се с оферти нощно време, защото само тогава остава време. Занимавам се с проверка на механици, занимавам се с текучество на механици и с проблеми с клиенти, защото клиентите в България станаха последните 2 години изключително капризни и проблемни. От гледна точка на неща, които преди 5 години дори нямаха. Ние предлагаме гаранция, нещо, което никой друг не предлагаше преди 5-6 години. И сега изведнъж започнаха последните 2 години да се появяват хора, които въпреки гаранцията да стърнат от нещата, които сме правили, пак да намират привода на това, че нещо им е криво. Аз вика, откакто ми сменихте маслото, десният ми мигач не работи. И е такива неща, които мен лично много ме натоварваха и това се трупаше. Като имаш един-двама клиента такива за месец е проблем. Като имаш един-двама такива клиента за 2 седмици е лошо. Като имаш един-двама такива клиента на седмица и започваш да изнемогваш чисто емоционално, защото те смазват тебе, смазват механиците, смазват и приемчиците, които най-малкото искат да го правят. Да бе, записва спокойно. Трети път, Цецо, дигни му там палеце, защото те тук се притесняват отзад зад кадър, дали всичко е наред. Проблемите са от различни видове естества, но винаги се стига до там, че когато искаш да свършиш на някой работа, ти ще го направиш. Независимо дали клиентът е кеф или не те кефи, независимо дали си прав или не си прав. Тук става въпрос за името на сервиза и моето име. И за мен името винаги е било преди това да правя каквото и да било и да се слагам на първо място на пиедестал и знаеш ли кой съм аз тази приказка, където е много великата. Но съм имал и включително случаи, в които са ме изкарвали възвън равновесие. И те започнаха да стават нееднократни. И когато сложиш това и го амплифицираш с работата по 20 часа на ден и когато направиш всичките останали неща, които се случват паралелно, проблеми, то напуснал, оня се лигави, тук имаш дефектни части, там имаш проблеми с някаква друга кола, която проблемите им са караме коли масово на по 10 плюс 15 плюс години, които българин има изключително тая тежка черта да си харесва такива автомобили, които той да не може да поддържа. Той решава, че цената ще плати хикс и на него тази кола трябва да му е хикс плюс 10%. Това, че на него ремонта реално на колата или проблемите по колата са му повече, отколкото може да реши. Това, че са предизвикани от други хора и от други сервизи и от други места. И това нещо започва да те трови до такава степен, че ти в крайна сметка си викаш, това не го искам. Това не е моето. Това не са моите пари, не са моите клиенти, не е моят бизнес, не се чувствам окей. И като даваш, защото хората, които имаме много доволни клиенти, за щастие, имаме и голяма база от хора и хората, които го оценяват, са супер, ама започват едни 10%, даже не са и 10-5% от хората, да развалят цялото настроение около това. И включително с всичките дребни проблеми, с повишението на цените, с икономическия статус на страната. Това цялото нещо ме убива. Наистина отвътре. Не съм болен все още, но не е далече момента, в който това ще ме доведе до нещо голямо. Ще си изпусна нервите, ще ме приберат някъде, ще свърша някаква простотия, не дай Боже, ще получа някой инфаркт. За какво? Добре де, в такъв случай искаш да кажеш, че е имал доволни клиенти и то много, но недоволните, икономическата ситуация са взели превес и в случая и многото работа. Дали икономическата ситуация, аз много не възприемам то недоимък, дето го имаме масово в България. Това, че нямаме средна класа, това, че изчезнаха много от хората, които са
платежоспособни и масово гледам все повече бедни хора, мен това ме убива. Сутрин, като видя 3-4 човека такива по път за работа или докато седа и си говорим с колегите, минат по улицата, те ти ли става гадно? Че са все повече и все повече се случват кофти неща в тази страна. Така е факт. Това аз не мога да гледам. Да, тривиално ще кажат хората звучи. Това не може да е така, той не може това да е истинската причина. Не, напротив, това е истинската причина. И като кажа, че не мога повече, значи не мога повече. Аз просто станах и казах, това не искам да го правя. Една сутрин се събудих и си казах, това не е моето повече. На 13 загледай кога е поста, на 13 юли на рождения ми ден, сутринта в 2. Стига толкова. Това е като за подарък за теб за рождения ти ден? Ако искаш и така го приемам, и защото се освобождавам от нещо, което ще ми е по-лесно без него. Но, всъщност, имаме друга повратна точка. И заради това за това сервиза най-вероятно ще остане, колкото и да не ми се иска, т.е. не да не ми се иска, но колкото и да ми е трудно, ще продължи да ми е трудно. Преди да стигнем до тази повратна точка, лично на мен ми е интересно как започна с сервиза, как се реши въобще да го създадеш и твое ли е мястото или си под наем? Не, под наем съм, ама със собственика имаме прекрасни отношения 6 години и той се казва Любо. И на него много му благодаря, защото той е човек, който ми гласува доверие да дойда. Имаше други оферти, но избра нас да дойдем 2020. Той те е гледал в YouTube и... Не знаеше кой си. Не знаеш? Не знаеш. Нямаше идея. Аз му си изсипах тук с един червен компакт, там нямаше тротуар отвънка и щех да изсипа долнището на компакта. Влезнах и първо направих забележка, че няма път да влизаш в сервиза. Това ще го правим спокойно, ще го правим, така каза. И поисках 2 найема или депозит, не помня какво беше точно. И направихме тротуара отпред с първите пари, които му дарах, веднага човека направи тротуара. И ние много бързо се разраснахме, защото аз 2019 година работех в аутсорсинг компания, занимах се с крупен бизнес, свързан с Microsoft. Тоест с IT? Да. Ти се занимава с IT? Бях бизнес директор за голяма компания, която аутсорсва бизнеса и взима дадени услуги, развива ги вътрешно и започва след това да ги управлява. Той предоставя тази услуга на крайния потребител посредством друга компания, вендор компания. А ти какво правеше там? Аз 12 години съм работил в тази сфера и всичко съм правил. От най-първото ниво на агент, инженер до най-високото ниво. След това бях бизнес директор. Когато напуснах, бях на ниво да договаряме контрактите, да развиваме бизнеса в посока колко хора, какви процедури, как ще минава цялото нещо, колко ще струва един човек на фирмата и така. Общо най-ключовите неща, които са за стартирането на дадения бизнес. Абсолютно. Добре, 12 години си в такава сигурна среда, защото сравнително сигурна, тъй като корпоративният свят... Беше, вече не е. Да, вече не е, но по това време, там... Когато ти ходеше по пелени. Да. По това време си е било сигурен бизнес. И ти се отказваш от това нещо и как решаваш да започнеш сервиз, защото едната другата крайност малко, доста по-различни като естество. Защото аз имам много тежък характер и ти го знаеш. И те и други хора го знаят. Ама 2020 година януари месец заминавам за командировка в дален Китай, където фирмата Тур, фирмата, която организира билетите, ми буква един билет за връщане в една дата в 1 час, събота в 7, в 9 и съответно някъде последните 2 дена преди да си тръгна обратно сменят часа на полета. Аз го изпускам полета, после не искат да ме прекачат на следващия, купувам си сам билети за навръщане и пристигайки тук ескалирам, в смисъл, че не съм получил на време имейл към горните нива и се скарваме много жестоко, много жестоко. И аз съм си опори трак, на мене си седа, че аз съм си прав. Фирмата съответно на обратното и така се стигна до такава конфронтирана ситуация, в която аз казах, аз там изтръгвам тогава. Буквално. Това е по времето на пандемията? Не, никой не знаеше, че е пандемия. Това беше 12 януари. Аз напускам на 12 януари. На 20 февруари обявяват, че има световна пандемия.
супер Значи- време да напуснеш. Значи, част от служителите, тъй като имахме 570 служителя под мое ръководство във фирмата, част от служителите се шегуваха, че Сашо си е тръгнал и с него света се е сринал малко след това. Между другото, ти точно в Китай щеше да докараш вируса. пък аз съм в Китай и си тръгвам с треска оттам и ме слагат в самолета да лежа, защото на мене ми беше мега зле. Може би съм нулевия пациент, не знам. Представяте ли си? Не знам. Самата истина е, че си тръгнах с треска оттам. Шон ти донесе коронавируса в България. Ако се чудите, кой аз? България е първи коридор. Това е самата истина. Не е тук и това не е преиначено, просто така се случи. Не знам дали бях аз. Но да, дойдох си с треска. Сериозна треска. Температура 40 градуса. 4 дена на легло. 5. Добре, и напускаш си корпоративната работа и И как то всичко решаваш... става едно красиво. Започват да се отварят възможности нови пред мене. И какви бяха всъщност възможностите преди сервиза? Какви ще били сервиза? Света затвори, Беата. Света затвори. Штрак. И то нямаше какво да се прави. Много хора започнаха бизнеси от вкъщи. Супер. И какво щех да продавам от вкъщи? Фитнес програми за... За дебелати. за тренировки от вашия дом. Да. С подръчни материали. Ще му се обада. Нямаше никакъв шанс да правя абсолютно нищо от това. Аз знаех само едно единствено нещо и то беше да се занимавам с автомобили. Това ми беше хоби, това ми беше страст, това си ми е винаги си гори в мене и просто реших, че трябва да го разгърна. И отидах в младост, горе на камбаните, намерих едно сервизче. В това сервизче имаше един много симпатичен чичко, дето седеше и си правиш някакви неща. Вика, добре, заповядай, ще му направим тук едно освежаващо ремонтче с тебе двамата. Влезнах, боядисах, той направи основите, аз боядисах. Сложихме още един крик или още два крика, не помня, и стартирахме. Двама човека, един механик имаше от тук от Надежда и още един, който е от Сливница надолу. Тримата, аз и те двамата започнахме Шон Дис Гараж. Говорих предварително с тях, навиха се и от 1 август 2020 година реално съществува Шон Дис Гараж. От кота 0 за 6 месеца натрупахме толкова клиенти, че не се наложи да намериме место. Започнаха да ни пускат жалби в общината там, че не си паркираме колите отвънка и не можем, запречваме пътя буквално. Съседи, комши бяха недоволни от това, че има толкова много наши коли отвънка и вътре. И се наложи да сменим локацията и буквално сме тук от февруари месец 2021 сме тук. Добре, а ти тогава си снимал видеа в YouTube канала. Да, между другото, тогава като че ли някак си по-малко проекти имах на главата, по-малко такива големи клиенти, а имаше и по-малко оборот, самия се не беше такава дъндания, каквато е сега. Сега си е, за всеки клиент си е нещо специфично и даже повечето си имат досиета и се занимават с неща и няма как. В момента обгрижването на клиентите е много по-различно, отколкото беше преди. Имаше ли такава ударна вълна на много интерес, когато си направи сервиза заради YouTube канала? Да. Гръмна. Аз не го отдавам на нещо друго. Не сме били толкова добри. Хората просто ни се довериха, защото видяха, че работиме с сърце. Не сме били добре. Аз никога не съм твърдял, че ние сме най-добрите механици, най-добрите диагностици. Не, просто работиме с сърце и хората го виждат и го оценят. Това е цялата магия на нашия сервис. Добре, и кога започна това нещо да ти тежи от със сервиза? Защото ти казваш, че реално в момента има доста повече работа, има повече оборот, съответно чисто финансово е окей. Трета-четвърта година обаче започва да ми с напускането на повечето хора, които бяха от началото, нали, знаеш, те се обещават, че са верни до гроб. И накрая се получи, не беше така. И хората идват, получават своето и стават и си тръгват. Този момент ме смачка много мене. Когато започна да имам текучество, за щастие, момчетата, които работят тук, с изключение на едно, другите са от около година и най-стари ми е на 4 години ми е механика. Имах още един на 4 години, който напусна сега. Той беше всъщност неговото напускане много сериозно ме разклати. И това, че нали, той... Него го разбирам, в крайна сметка, той пътува от Зверино, от другия край на България с почти във Враца и пътува всеки ден с мотора до тук, зима, лете, много ме тега. Всеки ден? Всеки ден. Така че го разбирам и него, защото с тия цени новите не е много забавно. Но пък всички механици си изкарат тук парички, което мене ми дава едно спокойствие, защото те хранят и те семейства. Аз поне тия хора около мене гледам да са подсигурени, за да може да им е окей. Да. Добре, и друг въпрос, който ми е много интересен, тъй като ти си се занимавал с различни неща през живота си. Някога фалирал ли си?
Стигал ли си до такива моменти? Защо сега ще си вадиме кирливите ризи? Защото това е според мен интересен въпрос, а и аз като един млад човек, който иска да се развива в различни начинания, все още нямам нищо на мое име, освен 2 коли, което нали, не може да ме доведе до фалит. За по 50-60 хиляди. Само едната, има OnlyFans, аз ви казвам. Глупости, мали, престани да... Днеска гледах с баща ти. Да. Гледах видеото с баща ти и се смях много на това. Ти го разпитваш човека, знае ли той какво е OnlyFans? Да, той не знае. Нямаше представа. И аз се базикам във видеото сега, моля те, не говори глупости. Базикаш се във видеото, че си имал OnlyFans и така си... Хората така ли ти казват на тебе, че си изкараш парите? Имало е хора, които... Аз просто си ги изкарвам от банката. Отиваш, нека да ви кажа кредит. нещо за Беата и защо Беата е тук и независимо че от това, че Беата е тук. Беата е един от най-дейните хора, които познавам в последните 10-15 години. Не се шегувам, интервюрал съм над 2000 човека, казвам ви с ръка на сърце, че това е супер дейно същество, което наистина взима нещата през... Ако я изкефи идеята, ако ни хареса идеята, може да е така. Но това, което правим съвместно, наистина е изключително дейна и за което поздравления. Благодаря ти за съпорта. И ти си първият човек, между другото, който ми помага и застава и пред камера. Така че малко повече ти тежи вече на раменете. Затова Беата е тук. Фалирал съм. Отговорът е да, разбира се. Фалирал съм. Първо от лапешки грешки, защото на 20 години, на 21 години си отворих автоморга, работих в магазин за фаянс и теракот и давах нощни смени и дежурства в Unicredit Bullbank. Тогава не беше Unicredit Bullbank, а беше Хебрус и Билхим. В Билхим банк давах нощни дежурства на кол-центъра на телефона. Така се случи, работех на 2-3 места, мене никога работа не ме е плашила, харесвал съм това, което правя и така си докарвах допълнително доходи, като всичките пари отиваха къде? В колите. В колите. Ето ви първия финансов съвет, безплатен. Никога не си набивайте всичките пари в коли. Не съм съгласна. Каза Шонди, който е на 40 и няма къща, но има 8 коли. Да. Това е положението. А какво означава фалит? Тоест нямаш абсолютно никакви пари за колко време? За 1 месец ли е фалит? До края на живота ти, Бея, докато ти не си изкараш. Това е самата истина. Значи тия пари се въртат, докато не направиш така, че се завъртат много в твоята посока, пари няма. Истината е, че съм фалирал и още веднъж. След като фалирах това с колите, това беше световната криза, първата 2009, в която заминах за Англия и после като видях, че там и там не мога да се оправя, защото имаше моменти, в които беше наистина много тежко. Наистина много тежко. И реших, че ще се прибирам в България. Но това са такива неща, които те каляват и те учат в живота да се научиш да не бъдеш безкрайен тапанар и да знаеш какво правиш горе-долу с ръцете си. Така, това беше първият път. Втория път беше след като напуснах в тази среда. 9 месеца висях без работа и общо взето всички ми натрупан капитал и активи изгоряха за покриване на кредити, за живеене и за това да довърша Project Race Car 2020 година. Това ми беше идеята и тогава всъщност бих казал, че бях в личен фалит. Защото ми се наложи да си замръза и кредита, отваряйки сервиза, аз си продах всичките неща, абсолютно всичките неща. Имах единствено един патрул, който не беше в движение, една 4-щица, която беше изкорубена, изкормена цялата и патрула не беше в движение въобще и 3 колички за сервиза, 2 подемника, една прес, не беше подемника, някакви други неща имах. Преси, инструменти за стойност около 40 000 лева, 40-50 000 лева започнах да инвестирам. Това беше причината. Да остана така на нула. Добре, и сега виждаме, че няма фалит, обаче искаш да прекратиш дейността в сервиза, като го пускаш в Фейсбук като пост. И това беше емоционално решение, не беше обмислено. Викнах собственика на имота, аз съм под наем в крайна сметка, викнах собственика на имота, обясних му какво се случва и какво ми е на главата. Той каза, окей, пускаме го и го продаваме. Така че това е абсолютната истина, съгласувахме го с него, снимах го, направих поста и го пуснах, защото смятах, че това е правилното нещо за правене към текущия момент. За мен беше по-важно собственото ми спокойствие, независимо от това, че няма да изкарвам пари. Предпочитам да не изкарвам пари, отколкото да ги изкарвам на тази цена. Добре, какво ти се въртеше в главата? Пускам сервиза и какво правиш? След като го пуснеш? Еднопосочен билет, терминал 2 и някъде в Европа да отида, защото
Детето ми не живее с мене, съответно ще трябва да го виждам под някаква форма и не мога да съм прекалено далече. А защо някъде в Европа, а не в България? Що ти какво виждаш да работи тук? YouTube. Инстаграм. Аз не смятам, че щеше да бъде възможно развитието ми като човек с такава биография да застане тук и да седи да се примирява. Не съм от хората, които се примиряват. Не обичам да се примирявам и не ми харесва в тази среда, в която живеем. И понеже нищо не мога да направя по темата, смятам, че мога да отида в страна, в която нещата са малко по-добре. И всички знам, те всички са много отворени. Не знаеш, като седнете на маса, като седнат да ти дават такъв, всеки вика, братле, никъде не е по-добре. Небе навсякъде е по-добре. Просто ние не сме оттам, дето да е по-добре. Може би Германия в момента не бих отишъл със сигурност. Там заради бежанците, бежанската вълна е отвратителна. И не е само. И нагоре се плъзнали и вече започват и към скандинавските страни, но не говоря за там. Англия си има Брекзит и след Брекзита си има проблеми с емиграцията също. Мисля, навсякъде не е розово, но никъде не е чак толкова зле. В крайна сметка те виждаме, че не си на терминал 2, ами си тук и си без еднопосочен билет. Да. Тоест, може би вече е време да стигнем до това какво се случва от сега нататък, след като остава сервиза. След като пуснах поста, След като пусна поста, дойдоха при мен едни пичове, които бяха идвали преди това на разговор, 2 дена преди това. Бяха дошли на разговор, няма да им казвам имената. Не са от сивия сектор. Не са от сивия сектор, няма да ни бият. Изключително сериозни хора, изключително голяма фирма, изключително еродирани хора от това, което правиме и сме правили до момента. Знаеха нашата биография, искаха да работят с нас. Сдадаха сериозна заявка за това, че искат да си партнираме. И се обърнаха и казаха, какво правиш? Ние сме сериозни. Дай да помислиме как да направим така, че да можем да бъдем партньори, да можем да ти помогнем за това, което искаш да направиш и тук да го развиеш, да се развиеш, ако искаш и в някаква друга идея. И там започнаха едни преговори, едни разговори, едни дебати, какво да правим. И аз продължих да мечтая, както съм си мечтал и преди това. И нещата се случват. В общи линии имаме едно голямо да, и не са само те. Появяват се все повече хора, които ни подкрепят за новото ни начинание. И ще си оставаме тук, защото трябва някой да копа. Някой трябва да ходи на тия писти, да ходи да кара. А истината е, че в предстоящите 2 месеца ще имаме нова компания, която ще представиме. Тя се нарича Rent to Race. Името е доста отговаря на това с какво ще се занимава фирмата. И закупихме първите си автомобили, които ще отдаваме под наем на писти. Идеята се зароди взаимно. Естествено, от мен е плъзна, но хората ме подкрепиха. Много хора с тези, които разговарям, смятат, че това е нашето естествено развитие от тук нататък. Дойде цялата идея, след като и присъствах на едно събитие, на което бях поканен на Мира Фиори. Performance Drive Forum, в който се включват пилоти, в който се включват хора, които им се кара, в който се включват професионалисти и хора като Явор, които могат да направят това нещо да се случи, да ги обединят. Явор и екипа на Мира Фиори, след толкова години имахме вражда с тях и точно ще ви кажа, това е още по-смешна история. Явор преди 15 години му пращам клиент Калин Бенчев, който е собственика на Гараж 17 към текущия момент. Тогава е Subaru сервис, STI BG. Обажда ми се Калин от Гараж 17 и ми казва, Шонди, трябва ми предна броня за 39-ка. И аз казвам, добре. Обаждам се на Явор. Явор, имаш ли предна броня? Той казва, да бе, имам. Колко пари? 140 префейсова, 200 лева фейсова. И аз казвам, окей, давам 2 телефона и ги оставам да се разбират. На следващия ден Калин ми звъни и ми казва, абе ти ме тапци, правиш с мен. И аз мигам на парца и викам, какво ми говориш? И той ми праща снимка на Вайбъра и аз виждам една броня без предно парче, така отрезано от нея. И тогава се обаждам на Явор и казвам, Явор, що ме излагаш пред хората, дъра, бъра, 140. И той ми вика, аз какво да направя? Вика, аз съм ти дал 140 за такава, дето има с дефект.
Вика, си оправите. Вика, аз мене, викам, върни парите на човека, дъра бъра, започваме да се разправя. Той как, а мене вика един работен час ми е 70 лева. И вика, сега 70 лева да отида, да пусна 70 лева да отида, да върна, вика, мен 140 лева, кой ще ми плати? И аз побеснях. И тогава се скарахме много жестоко с явката преди много години и никога повече не си проговорихме. Добре, обаче Явор е човек с по-голямо сърце от мене, явно. И дойде и вика, що не дойдеш ти на нашия Performance Driver форум, хем да водиш една от групите, хем да видиш хората, хем да се почувстваш в своя води на писта. Мен ми стана много приятно. И загърбихме цялото това нещо, ето 20 години не знаем, що сме го таили, що сме си го правили. И отидах аз на Performance Driver форума. Супер щастлив, изкефен, благодарен. Завърши супер положително, беше страхотна емоция. Даде ни нещо, което ние в България нямаме. Имаме рейс ниво събиране на коли, каране в една и съща сесия на различни класове, учене за летящи стартове, учене за pole position, учене за квалификации, учене за подготовка, кардио правиха сутринта на писта. Ти много добре знаеш за какво ставаше въпрос. Мисля, изключително сериозно се подходи. И с рейс директор като Павел Левтеров, това цялото нещо беше още по-харш. Ти видя за едно избурване на Балев, рестартираха два пъти сесията за стартиране и за каране. И това, че толкова много хора прегръщат тази идея и това, че вече имаме две писти, на които се развива моторспорта в България, дай Боже и трета да има. Нали? Това цялото нещо е повод аз да се замисля все по-сериозно за това ние как може да се включиме и какво може да направим. И тогава ми дойде гениалната идея, че ако направим да имат достъпни автомобили, които да се карат на писта, бихме могли да бъдем полезни наистина на хората с това нещо. Като за целта сме взели Мазди Мияти. Как така? Мазди, а не БМВ-та? Да. Значи, след сериозно проучване, и тук не съм саркастичен, сериозно проучване, забелязах, че във всички видове рентакари в световен мащаб предпочитаната кола си остава Мазда в този клас. Suzuki Swift, Mazda или други автомобили като Toyota GR86. Обаче от всичките при тестове пак Маздата излиза да е най-коравата, тази, която е най-бюджета като Радин Кост, най-лека на килограми, тя е 1065 кг. Има задно задвижване, имат 184 коня и е с ръчна трансмисия. Кажи само кой клас, извинявай, че те прекъсвам, защото каза в този клас, поясни... Ами класа е entry класа, в който това са улични коли, подготвени с малки модификации да бъдат готови за употреба на писта. В последните седмици, малки, съм дал 14 000 евро за модификации. От една страна и гуми и джанти за още... Да, гуми и джанти за още сигурно 7-8, които ще бъдат и накладки, които ще бъдат част от тези автомобили, ще се карат на тях. И за мен това си остават такива... Дай му бе, тук си е така в нашия Люлин е сериозна работа. Тези неща са част от подготовката на автомобила, която е неминуема, но сме купили сравнително нови Мазди, ND Мазди 2020, които ще и са кабриолети. И знаеш каква музика има вътре. Можеш ли на пистата да караш без гирук? Можеш. Наистина? Да, аз мислех, че е забранено. Те имат пасивна безопасност отгоре и отделно от това имат и half-кейджове, които сме купили за защита на самите автомобили, като там вече не знам как ще се случат нещата с... Чисто с дали ще е с отворен или затворен гирук задължително. Не знам, там има някакво изискване за това нещо, ама като стигнем с Цецо ще разберем и ще ти кажа. Имаме Мазди, имаме следващ клас, в който ще присъстват М2. И не е моята кола. Тук ме кара, не можах да я навия. Той ме офертираше аз да му дам моята кола. И вика, ти ще си вземеш друга. Да, аз тая за кола чаках толкова много време да дойде. Ти си изплака очите по старата, па ако трябваше и тази ти взема, край, направо. По-добре, че не се занимахме с твоите кола. Но М2 F серия, изключително потентен автомобил. Второ е малко по-бюджетен от G серията. Съответно и с малки доработки на задно предаване си остава с повече обратна връзка от G-то. G-то най-новото. Имах удоволствието да притежавам и такова. Много бърза кола, много яка кола, но като електронна игра. Тази е малко по-аналогова. И всъщност ти седиш в седалката, която ще е в едната от М2-ките.
Аз седа в другата седалка, която ще е в другата М2. Вече нещата са закупени, колите са закупени. Хубавото, че имаме М2-ката, нашата бялата, която М1,5. която най-накрая е в пълно бойно снаряжение. 2 пъти излиза на А1, за нея ще имаме отделни видеа, ще ги видите отделно. Имаше доста сериозни неща, дето намерихме, откакто сме сгубили още да оправиме. Направихме си ги и колата онзи ден на Диното официално изкара около 630 конски сили в диапазон от 4200 оборота. Тоест за 4200 оборот тя се движи между 550 и 630 коня постоянно, което е топ. Имаме още един проблем, който установихме вчера, но той е преживяем, на зима ще го решаваме. Колата ще бъде като най-висока летва преди GT автомобили, преди да се минава на много висок клас автомобили много бързи, т.е. имаме М2 заводски, които са с заводски, с носачи, с унибални втулки, с кранхъбове, с дело охлаждане, с модификациите, които са необходими, КВ окачване и така нататък. Модификациите, които са необходими на тази кола, за да бъде много, много послушна и много, много бърза. И имаме тази, която ще бъде ненормалната кола, която ще се дава на хора с много опит. За мен това е логическото разделение на автомобилите. И съответно първия клас са ни Миатите, втория клас са ни БМВ-тата, третия клас се надявам да затвориме сделка и да получиме Porsche. И кое? Или няма да казваме още? Porsche GT3 992, като ще е гарга, трябва да е рошева. Виж, имаме възможност за няколко неща. Тук лизинга ще определи кое ще бъде по-удобното, но в общи линии или ще е GT3, или ще е Cayman GT4 RS. Това са двете опции, които имаме. Едната е чисто пистова, другата е малко по-GT кола, която дава възможност да се докоснеш до най-високия клас на тези автомобили на писта. И да не забравяме 51-90-60 там отзад, защото започвам да слушам пак глупости и ще ме карате да го пала на прекъсвач след малко. Автомобил е Nissan GT-R с номинална мощност около 2000 конски сили, което там, дали са 1700, 800, 900 тая, който ще бъде предоставен като такси лап кола, която ще можете да си заплатите и да ви повозиме на пистата, за да видите от първа ръка усещането на такова ускорение 100-200. Защото тук няма къде да ви повозиме с този автомобил, някъде да го предложим като услуга. Ако изкара повече от 8 старта, както казва един приятел, ще го предлагаме. Ако не изкара, няма да го даваме и така. 100-200 автомобила беше 261 преди, надявам се да падне в 2.5. Буквално. 100-200, 2.5. Раз, два, три. Там. Да, така си го представя. Не бе, тогава може вече да стане този болен. автомобил имаме специална мисия с него за до година. Имаме мисията да го направиме. В смисъл, знаеш за какво става въпрос. Има 2 гарнитури да му се сменят и да му се обслужи радиатор с картерна кутия и той е готов. След това да му се довърши софтуера на кутията, защото кутията не сме бутали и да се дигне буст. Нищо повече няма. Но това са дреболи. Автомобила след това ще бъде, надявам се на Джаб Феста да бъде изложен тази година. Вече брандиран, направен и за следващата година да направим един арат. Да. Ще е хубаво да го видим на чужда писта, не само на нашите. И може би и на нашите, и на чужда. Ще го видим на някъде на писта и ще го изкараме, за да видим какво може реално на 400 метра и евентуално на максимална скорост. Там има едни много интересни състезания, които правят. Така че това са плановете за него, а пък след като завършиме с тези планове, смятаме да направим какво? Защото хората не вярват. Ти ли ще го кажеш или аз да го кажа? Ти го кажи. Добре. Ти не се сещаш за това. Не се сещам какво ще да... Giveaway за GT-R. Това. Аз не знаех, че ще го анонсираме в видеото. И тя се пренашашава. Да. Истината е, че хората не вярват, но пък аз ще ви кажа много простата математика. Ако организираме събитие, може да съм на загуба, но да го подаря, но ако тръгна да го продавам, ще го чакам и пак съм на загуба. Така че, може би с сходна такса да го дадем на giveaway в събитие ще бъде най-добрият вариант. И затова го плануваме все по-сериозно. Да. Това е нещо, което
наистина никога не е правено, така че... А и най-бързата кола в България, по-хубаво това да си остане в България. Не най-бързата, извинявам се, чак че пак ще ме почне. Най-мощната. Най-мощната. Нали мощна казах? Бърза ли казах? Бърза не знам, казах. нямам претенции за най-бърза. Чай, че все пак ще почна ние от една група. Моля, говорете на дупките. Така. Ще го направим на giveaway, най-вероятно. Сега ще го заболе гърба да снима. Ти още ме карай да чакам. Виж колко имах заказване. А още не съм свършил. Има ли някакви реакции, Цецо? Ами, всъщност, преди да преминем към въпросите, можем да кажем за партньори, че сме отворени към други хора, които биха искали да се включат, да ни подкрепят по някаква форма. Пак по работа. Не, бе. Пак по работа. Не искам. Ако искат да се включат, ако искат да се включат. Това не е момента на предаването, в който ние ще ходим да убеждаваме хората. По-добре, който както си го усеща, ние имаме брандиране върху автомобилите, което само ще покаже и върху 6 автомобила, което ще бъде достатъчно категорично и ще видят хората още много възможности, тъй като възобновяваме канала с епизодите и тук ще има много работа, която ни очаква от гледна точка на заснемане. Събития ще се случват наново изцяло. Имаме вече организирано едно събитие за наши клиенти. Ще направим едно най-вероятно за всички останали, които желаят да дойдат да видят и да опитат да тестват автомобилите на писта. И след това ще започнем с евентуално правене на академии, които ще бъдат за каране на писта, за подготовка на автомобилите и отново за каране на писта с наши автомобили, за такива неща като безопасно шофиране, за такива неща, които и Павел прави в просерите. Тоест перформанс драйвер форма, който правиме, той ще си продължи в тази форма и ще имаме и добавки към него. Отделно от това партнираме с по-голямата част от хората в България, които правят събития. Чул съм се вече с Джапфеста, с Жорката, чул съм се с много хора, казал съм им за идеята. Калояново ни приветстват собствениците на Калояново. Благодаря за протегната ръка и на тях, защото те също са хора, които посрещнаха идеята много, така, радвайки се. Ще бъдем позиционирани на двете писти, ще имаме представители на двете писти. С Ицо сме се разбрали, че до година дори ще има боксове вече на пистата. Не трябваше да го издавам, нали, Ицо? Знам, това е положението. Казах го. Вече ти трябва да ги направиш от тук нататък. Аз мога да обещая всичко, но ти трябва да го изпълниш. Отделно от това, в момента имаме и с А1 разговор, очакваме и там да имаме съответно позициониране и ще можем да бъдем достъпни за абсолютно всички, които имат идея. Правиме и сайт. Занимаваме се паралелно с това и с шатъл, евентуално, който ще бъде за каране на хора, които са от София за въпросната локация. Ще си направим изцяло нова стратегия, затова ни трябва за събитията, за ренталките, за сервиза и за всичко. Бея ще помага. Тя дори няма представа колко много работа я чака, но това е положението. От тук нататък ще бъдем наистина много ангажирани. Сервиза ще бъде като част, която ще обслужва автомобилите и ще остане, докато собственика не го продаде местото, ще остана тук. Любо съжалявам, докато не го продадеш, аз ще ти досаждам. А пък, ако не дай Боже се продаде, ще си намерим много местенце, на което да се помещаваме. И ще имаме и нов управител на сервиза. Също не мога да кажа кой ще е. Нали така каза? Илонка се казва. Илонка се казва, няма да му споменавам името. Но вече това е човек, с който съм работил 15 години. Познаваме се от 20 години. И е единственият човек, на който мога сляпо да кажа, моля те, ела. Буквално. Така че за щастие на всички наши клиенти, сервиза няма да затваря. Надявам се тази новина да ви е така радостна, да не бъде негативно приета, а напротив да бъде положително приета. Имайки предвид отзвука и колко много хора ти звъняха да те питат... Днеска 3 човека са се обаждали в сервиза да питат наистина ли затваряме. Мисля, не е сериозно. Вчера имаше... До вчера бяхме в отпуска. Вчера връщат обажданията колежката и колегата на всички, които са се обаждали през почивните дни. И 3 човека казват, още 3 човека казват. Аз само звъннах да питам всичко наред ли е, бат Шонди добре ли?
В болница ли е? На болница. системи ли е? Не съм, все още не съм. Ще лудна. Още малко ми остава от работа. Питате, що снимаме между 9 и 10. Ами, горе-долу до тогава свършихме в срещите, в които бяхме допреди това. Общо взето целият ден минава с много, адски много работа на всички възможни нива. Както се сещате, това само по себе си не е работа нито за ден, нито за два, нито за месец, нито за два. Това го избутах на гръбнака си и на нейния гръб. За колко бе? По-малко от 2 месеца. Юли, месец, 13 юли, Днеска сме 13 един месец. 13 сме, да, за един месец. Един месец горе-долу го избутахме това нещо. И всъщност аз мога тук да вметна нещо, че, както казах, от около 1 година се познаваме с теб и аз съм го виждала в сервиза много такъв. Какво се заблея? Това там такова ли са? Щърки ли са? Щърки ли са? Той е много агресия насъбира в себе си в последно време заради цялото това неспане, не може да процесира какво се случва на един автопилота през цялото време. Обаче, отидем ли на едно на пистата, на откриването, на перформанс драйвер форма, искам да ви кажа, че това е тотално различен човек. Все едно гледате човека от YouTube видеята с много настроение, супер готин, свеж, все едно не е като да не е спал примерно 2 часа, ами е изключително жизнерадостен в свои води, се чувства много добре, така че това е нещо, което според мен наистина ще му подейства много добре. Ще ме обидиш. Еми не, така е. Може би е така, не знам, на мен не ми правят такива неща впечатление. Аз се чувствам обикновено в свои води, действително там, но не знам чак дали настроение ми идва повече. Идват и да. Ще кажем, че е така. Не знам, аз горе-долу се поизчерпах от към теми това, което исках да кажа. Поолекна ми, честно казано, защото много време вече ми се насъбира, исках да ги кажа тия неща. И честно казано се чувствам по-добре. Надявам се, има ли някакви по-атрактивни коментари, Цецо, нещо, което да искаш да прочетем или въпрос, който да са задали, който да е към нас? Въпрос, има ли нещо, който да... Георги Димитров пита, това 2000 коня на giveaway. Ще поемете ли погребението на човека, който ще спечели? Дали ще поемем погребението, ако дариме кола 2000 коня на giveaway? Жорка, това има 9 карти за мощност и съм сигурен, че човек, който я настройва, ще се радва да е лимитирана 1000 коня, където тя се чувства прекрасно. Според мен. Други въпроси? Саши, иди му помогни, защото той може да се опре. С сервиза надявам се да обяснихме какво ще се стане, така че този въпрос, мисля, че го отговорихме посредством цялото видео. Той може би не ни чува. Искам да попитам хората в момента дали този отговор ги удовлетворява и искат ли нещо друго да знаят, защото аз наистина много се омарям от това непрекъснато да меляме на също с... Но си казахме... В интерес на истината, да. И аз така смятам. Всичко от до. Да дадем една минутка на колегата да видим само дали има още нещо, което можем да бъдем. Той докато разглежда... Има доста коментари. Доста коментари има. Това е хубаво. Да видим. Но като споменахте за giveaway за GTR И избухнаха ли хората? Да. За giveaway за GTR. И съм сигурен, че човек, който е настроен, ще се радва да е лимитиран. 1000 коня, където тя се... Имаме 700 човека в момента на стрима, 11 часа е. Не знам дали има смисъл да чегъртаме повече. Това беше голямата новина около нас. 1. Не затваряме сервиза. 2. Ще се занимаваме с рентакар. И 3. Ще имаме съответно събития и надявам се мъничка академика, в която да започнем да показваме и да даваме на хората възможност да стартират от някъде в този моторспорт или поне да се докоснат до него. Тези, които са за one-time experience, тези, които искат просто да дойдат да видят какво е да се возиш или да покараш. Имаме всички тези опции, работиме в момента по планирането сайта и всичко останало. Така че това ще бъде следващата една година, това ще ни бъде мейн фокуса и надявам се да ви бъде интересно. Ще има изцяло нов телефон за контакти, изцяло ново място, където да можете да намирате информация и надявам се това портфолио, което отваряме пред вас, тепърва да ни дава нови възможности за още неща, които да правим заедно. Наистина. Видеята продължават? Видеята продължават. Благодаря ти, Саше. Да, ето човек си гледа хляба там. Не има това. Той да се подсигури, че ще го кажа на видео, да не има тънга-мънга.
Истината е, че видеята продължават и то не просто продължават. Планирани са 18, аз ви казвам, че ще направя 22. Защо 22, не 18? Защото аз ги смятам по 2 на месец. Имам страшно много контент. Вие представяте ли се, аз не съм ви показал преди година как взех GTA, снимки има. И имам снимки на блока, който трябваше да отида да купа, всъщност от там, където стръгна раздора и който всъщност не завърших. Имам една камара кадри, които искам да ви покажа съвсем двойката, защото този билд е ненормален. Имаме чисто нови мияти, които те първа ще се показват и те ще ги гледаме стокови, ще ги чупиме, после ще им даваме газ, ще ги караме обратно в сервиза и после ще ги модифицираме и пак ще ги караме на пистата и после ще видим вашата реакция, защото ще каним хора, които идват да ги карат тия коли. И това цялото нещо ще го направим под формата на някакъв тип ваучери, които ще минат и през сервиза. Ще направим отделно от това събития, на които ще можете да идвате. Тях също ще заснеме и да не забравяме, че в основата си този канал имаше една благотворителна кауза под формата на 1000 евро чалендж, който завръща се 1000 евро чалендж. И този път аз съм навил един човек и той ми каза да не му казвам името, ама на него ще му кажа, защото тази вечер стана вечер на анонимните алкохолици. Нончев ще участва в този формат. Ако ще аз да умрем, той да живее, обаче да участва. Това ми е задължителното. Нончев да е в групата и ще имаме и още някой. Предполагам, че ще бъдем и така от WeBuilt It. Поканен си от сега. Да, правилно чу. И ще направим този формат, който беше 1000 евро чалендж, благотворителния. За мен е супер готин и ще имаме и още неща, които ще показваме задължително. Да не сипвам още с черпака, още малко има неща, които ще ги запазя в тайна. Да, нещо така малко потайнствено. Потайнствено. Хората чакат 2 години да има информация какво става. Този епизод също, това видео могат да го гледат и в YouTube. Ще го качим и там. Ще се качи, защото се записва в момента за щастие и ще бъде качен и в YouTube този епизод като цял епизод. Това ни е първи епизод, снимачен, но не и официален. Тук няма да монтираме нищо отгоре, остава си абсолютно рол. И пак казвам, ако имате предложения или някакви идеи или искате да се свържете с нас, добре дошли сте. Надяваме се да може да ви бъдем полезни. Благодаря ви за гледането, за това, че си отделихте до 11 вечерта да останете на линия. Съжалявам, че изтормозихме Сашко отзад. Благодаря на Бея, че се включи за това да ми помага днеска пред камера, защото заснехме едно про-видео, което беше много яко. Обаче него няма да ви го пусна, защото не е толкова емоционално. Исках да ви кажа точно това, което ви казах днеска и затова другото няма да го видите. Радвам се, че... Благодаря ти, че се нави отново да дойдеш да снимаме и този път да си пред камера, защото определено ми е по-лесно така. Желая хубав вечер, благодаря на всички. От мен е толкова. И следващия път ще ви видя отново с репликата коя? Тунинга е зло. Ако гледате това видео, значи сте на правилния канал. Чао! Чао!